for answers, been looking for God, been looking for signals, facing the eyes been against me, they thinking we even now. On Deli Grunt, Steven Cigar, I'm in the stands. И здравейте, пичове! Добре дошли в поредното ми видео. Днес съм ви приготвил един chest opening, виждате. Golden chest, Crown chest, Magical chest и ще вземем Super Magical chest, защото нямам търпение да го отворя. Надявам се да има поне една легендарка. Няма да има битки. Просто защото не ми се играе. Ще видите честа. Chest opening. И нека започваме първо с Golden chest. Почваме. 182 Gold, 2 Royal Giant, 12 Fire Spirit, 13 Гоблина и 2 помпички. Сега Crown chest. 445 злато, 4 джема, 5 кенана, 9 скелетън, 32 Fire Spirit и Rare картите Bomb Tower. Както и де. Сега, надявам се, тук виждате мини ПК карт стак има. От другия акаунт си купих 50 бройки. Тук челенджа, аз дори не съм го отключил от този акаунт, както и де. Magical chest, нека видим сега в Magical chest. 546 злато, 1 Battle Ram, 7 арчера, 10 мортара, 6 Barbarian хъта, 42 Fire Spirit и епик картата ще бъде 3 балон. Окей. И сега Super Magical chest. Дайте да направим от тези трикове коя карта искаме да ни се падне. Аз много искам майнера. Ето майнер, пак ще го натиснем, или електро, както и да е. Нека видим. И ето го! Така, 3654 злато, 16 стрели, 73 арчера, 112 Тесли, 198 Royal Giant, 105 мускетарки и легендарната. Да видим коя ще е легендарката. Лок! Добре. Исках майнер или електро, но все пак и лок става. Супер! Третата легендарка в този акаунт. Нека видим лок. Ето я. Супер. В миналия акаунт първата ми легендарка беше лок. Сега тук третата. И да. Виждате, имаме 6477 пари и може да купиме това. Нека видим обаче мини-пеката на кой ниво ни е. В момента използвам в дека си. Не знам дали да купя. Не. Искам да я купувам. И да, дами и господа, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал и до следващия път.